Това е. Сега тази статистика, която от миналия месец, от, значи не съм пускал чак много сигнали, ето ги тези са, до тук са, колко е това, 20, може би, чакайте, защото не го прави както трябва, както и да. Еми това са сигналите за миналия месец, не са много, но добре се получава някъде, ако ги смятаме така, 1000, над 1000 пипса, 1100 пипса. Аз бих махнал тук някои от тези сигнали, прямо тези, които са на хаш 1, няма голям смисъл да се слагат. Тук това съм го пуснал да го отчита, но нека да разгледаме някои от тези. Ето тук това при астралиеца на хаш 4, защото когато се отработи, вече е много интересно да се видим и да се върнем, да видим какво се е получило. Едно е когато го гледаме в настоящия момент, друго е да видим как и когато се отработи. Така. Значи ето го този сигнал, който съм го пуснал на 12. Тук е хубаво и когато има история в самия пост да се види. Ние как сме реагирали, прямо да си проследим на нашата графика, как сме си го очертали. Защото, вижте, няма смисъл да изпускате тези 1000 пипса. Вие и 500 да хванете, професионалните трейдери, те работят за много по-малко на месец. И 100 да хванете пак е нещо, но защо да ги изпускате, като може да ги вземете тези 1000 пипса? Или просто да се учите по тях и да събирате опит, може да го правите и на демо сметка. Никой не казва, че трябва да съм на реална сметка. Сега, австралиец на H4 тренд, 12 октомври е даден този сигнал. Сега тук има доста голямо объркване, защото в този момент имаме пресичане на няколко часови рамки. Тук колегите са коментирали това, което аз съм казал, че освен на H4 имаме тренд на месечна графика и консолидация на седмична графика. И в крайна сметка днес отчетох този резултат от 50 пипса, но да видим как е протекла тази сделка. Значи на 12 октомври, H4, ето тук е 12 октомври, ето тук е този тренд. Сега, важно е да гледате точно в колко часа е, защото къде е тренда, къде е входа, на къде е тренда, да може да се ориентирате. Ако стъпите ето тук на това 12 октомври, ви показва 10.45. И вие отивате някъде там на 12, ето примерно на 12 часа, там някъде в тази свеща 10.45. Смисъл, тя е в предишната свеща тук. И виждате, ето го, сега така ако сте го си го начертали, ще го видите тренда, но вие трябва към ето този момент да видите към тази свещ какъв е бил тренда. Тренда очевиден какъв е. Тук, вижте, винаги гледайте малко по-далече, не е така да се забиете и да гледате тук какво става, нали сега, или още по-лошо, ето така да го гледате тренда. Винаги гледайте какво е станало преди това. Преди това какво е положението. Ето тук сме, нали, ето тук сме на 12, но преди това какво е станало? Цената е вървяла нагоре, трендообръщаща фигура тръгва надолу, образува тренд надолу. Ако това не го видите, може много лесно да се объркате тук къде е тренда, къде се влиза, дали да се влиза, дали да не се влиза и така. Но ето тук имате един сел, когато докосне тренд линията. Стопа, щете, не щете, ще го сложите поне ей тук на 50 пипса, което значи, че и тей профит трябва да е на 50. Сега, ако се бъркате от тази ситуация вече, защото има фигури на дневна графика, тук между другото тия глава и рамене, ето до тук е била целта. Така че от тая глава и рамене входа е ето тук. И целта е чак ей тук тия 84 пипса, които са дадени ето тук. И би трябвало да имате търпение да изчакате. Може да не чакате и до тук чак, но ето тук, примерно, може да ги приберете при достигане на тази линия. Но тази линия на дневна графика, вижте я как е, тя не е съществувала тази линия. Така че да не се бъркате по нея, тя просто не е съществувала. Съществува ето тази линия от седмична графика, която си е била вече по този клин, който се е очертавал. И ние сме ето тук някъде към този момент.
този момент. Така че тази линия синята не е съществувала, тя после е дошла. И затова вие от тук съвсем спокойно, ако сте пуснали сел, тази линия няма, можете да изчакате до тази линия. И съвсем точно това се е случило, тези 77 пипса. И понеже стопа ви е бил на 50, би трябвало и тейк профита да ви бъде поне на 50, но в случая можем да чакаме или до тук, нали, до предишно дъно, което е 50 пипса, или до ето до тук, където е тази линия, или пък ето до тук, където е тейк профит 2, което е за 70 пипса. Аз съм го писал 50 пипса, защото, нали, да не се изхвърляме. Много взели сме, нали, санитарния минимум, който, нали, означава, че просто на 50 пипса ни е тейк профит, стоп лос на 50 пипса ни е тейк профит. И вижте, то ви е дало точно толкова. Много други хора тук са събрали. Някакви печалби. И след това вече сме стигнали до тук. Така че чисто психологически внимавайте при такива сделки. Да не, много е голямо изкушението още е тук да приберете печалбата и да не отидете по-нататък. Така, видим някоя друга сделка. Това беше при Астравиец. Сега да видим при Астравиеца. Ето тук тази дивергенция да видим. Каква е на H4, не видим и кога е било. Значи това е на 20 октомври, 7 часа и 25 минути. Намерим на графиката, 20 октомври, ето тук, щом е дивергенция, е сигнал за продажба. Ето тези два върха, ето тук е сигнала за продажба. Сигнала за продажба ние ще го видим, когато затвори тази свещ. И много от вас ще се оплашат, защото тази свещ има някаква дълга опашка. И вие ще кажете, не. Разбира се, по дивергенция само не бива да се търгува, но след като тук сме достигнали някакъв връх, нормално е да вървим надолу, че не е известно време. Тук има една клиновидна формация, която на по-низки графики може би, нищо друго, само единствено тази дивергенция, която съвсем спокойно, ето тук може да вземем, даже още тук може да вземем, когато видим този фрактал, но ето тук тя е потвърдена, тази дивергенция напълно. И до къде да държим? Ами, примерно до следващо дъно, до следващата линия на подкрепа. Ето тук. А другия вариант е стопа къде ще сложим. Сега тук стопа е изключително далече и ето го къде е. 70, даже 80 пипса е хубаво да се сложи. И какво става? Ако стопа ви е тук, ако да кажем стопа ви е на 70, но ако искате може и на по-малко, ама аз по-малко от 70 не виждам смисъл. Това значи, че ето тук вие сте си го прибрали, тия 70. И затова имате и това дъно тук, защото и други трейдери, те просто са изтъргували колкото е бил този стоп. Те така правят хората, колкото има стопа, толкова и те и профита поне. Но да кажем, ето дори тук на 80, ако го бяхме сложили, дето аз ви казвам, ето тук той е даден точно 80, нали виждате. 80 пипса са минати точно. И така, сега разбира се, ние ще бъдем на штреки, ще внимаваме, но 80 пипса са дадени. Ако не, тук е, тук са дадени вече 80. Нали, мисля, че не тук е по-късичко, но тук са дадени 80 и нещо. Сега, но дори да не сме успели тук да приберем, защото може и да не успеем тук да приберем тези 80 пипса, ако стопа ни е тук, то ние ето тук ще си ги приберем. И няма никакъв проблем да го изпълним това. Въпреки, че ето тук се очертава това двойно дъно и ние може да си изкараме и двойното дъно за тук за едни 30 на пипса. И ето че след това тук, нали, прибираме. Така че тези 80 пипса ги има. Аз съм писал 70, но съвсем спокойно могат и 80 да се вземат. Както би трябвало да бъде. Нещо друго при Австралия няма. Тук, за съжаление, тия съм забрал да ги посна в Фейсбук. Мисля, че са излезнали. Тоест едното излезнало, това излезнало много добре, а пък това не си спомням. Може би още не е станало нищо проблемно. Така, ето тази също да я видим. Йената на H4 триъгъл. Отиваме на йената. На
H4 и къде е този триъгълник. Тук е имало много дискусии, много мапани. Да видим какво е станало. На 12 октомври 17.55. Ето го. Тук е 19. Тук някъде е 12. 12. Нещо такова някъде тук. Аз съм казал триъгълник. Сега тук трябва да си дадем да разберем, че тези триъгълници не е задължително да ги търгуваме всеки път, когато видим. Тук виждаме сега една дивергенция се очертава. Така че очевидно е, ще има слизане. И затова дори да е триъгълник, входа му е, ето тук много хубав вход е дало. Входа му е, ето при затваряне на ето тази бяла свеща, ето тук. Така. Стопа, разбира се, по предишно дъно. Ето тук трябва да е стопа. И сега, ако входа е тук и стопа ето тук някъде, това са ви 80 пипса, аз ще ги закръгла на 90 винаги нагоре. Тоест, трябва да вземете 90 пипса от тази сделка. Еми, не са взети, тук само 60 са дадени. И нормално, защото тук има силни линии, които са на по-висока графика. Така че тя целта ви е, ето къде е целта пък на триъгълника. Едно е да искате 90 пипса, ако по стопа се ориентирате. Друго е да искате 90 и, да кажем, 100, ако се ориентирате по това, но тук правилно няма да кажа на 100, ще кажа пак 90 някъде да дойде. Но то е дало при това качване 60. И след това е върнало, и ако стопът ви е бил ето тук, той не е ударен. Ето го как е. Нали казахме на 90 пипса, сега дори и на по-малко, на 80 да го сложим. Ето тук тази опашка е на 77. Така че дори и да го залепите за опашката, в този случай, ако го залепите, ще ви го хване, защото е точно 77, но никога няма да го лепите. Затова ви казах 80, аз би го сложил и на 90. Така че тук стопа няма да бъде взет и тази сделка ще завърши доста по-късно, чак ето тук. Чак ето тук ще завърши тази сделка. И затова е важно, просто оставете си го. Не само вие търгувате по тази, щом е някаква фигура, нещо, не само вие търгувате по тази работа. И е нормално тук, и поне са много хора, повечето губят. Те какво правят? Те тук дойде им до тук, приберат примерно печалата и не изчакат догоре. Или пък тук някъде още е тук им са удрени стопове. Е тук някъде още са им удрени стопове. И така. Или пък дойдат до тук, ето тук дойдат и те казват, а то свърши, то няма да стане. Тук нищо не ви пречи този тренд да си го вземете. Ето тук, нали, да си вземете трета точка по тренда и да си вземете и тия. И когато имате тук сел, еми какъв е проблема, че тук имате бай и ви отива, то всъщност бая ще е тук, и тук ще ви отиде на някакъв минус. Ми вие от същото място, почти даже от по-изгодно място, имате сел. И вие, нали, ще хеджирате по този начин и даже марджин ще спестите. Ще спечелите две сделки, т.е. две сделки ще имате пуснати, а все едно, че е една. И ще спечелите и от едната, и от другата в крайна сметка. Другото, което е, ето тук има глава и рамене, които аз не съм учел, но ето така са глава и рамене, надявам се ги виждате. Целта на тези глава и рамене е някакви 100 пипса надолу, които не са се изпълнили, они само 39. Но то няма и предходно движение, затова тия глава и рамене няма да ги смятаме. Може да сметнем, примерно, двоен връх, 70 пипса, има хубаво предходно движение, ето, до тук обаче и те не са си изпълнили тези 70 пипса. Аз не съм ги видял просто, иначе аз щях да ги търгувам и щях да имам загуба тук от този двоен връх. Всъщност, то, ето за тук говорим, този двоен връх, я само да видя нещо. Да, съвсем спокойно щях да го изтъргувам и да имам загуба, като ето тук този двоен връх е още един двоен връх в двойния връх, но ето този нямаше да имам загуба, за 30 пипса щях да си ги взема точно ето тук. Тези 30 пипса, но аз не мога да видя всичко, т.е. аз мога, но не гледам всичко, правя много други работи, гледам и други валутни двойки, не се взирам в една. Ако се взирам в една, е доста по-добре, защото тук, виждате, само в това пространство ще я да направя 4-5 сделки, от които една загубна, другите на печалба. Така че това искам да ви кажа и да ви обърна внимание. Ето тук също имате тренд нагоре, трета точка и нещата се получават. Така че още една сделка стана, значи тази е затворила чак тук, преди тя да затвори, тук сме имали тренд надолу, пък тук сме имали тренд нагоре. И от тук сме взели също покупка и също е, нали, на печалба.
Другото, което ето тук глава и рамене за нагоре, тук целта е била 87, да кажем, ами няма. Няма предходно движение, няма да го търгуваме това. Няма двойно дъно. Може да се вземе като двойно дъно, но не, чисто 40 пипса има. А, щом има точно предходно движение, взимат се, ето тези 40 пипса някъде до тук. От това двойно дъно, но не и като глава и рамене. И това е. И това е много важно, да изчаквате сделката, да не пипате стоповете и профити. Щом се сложи в нещата, оставете си той пазара да си свърши работата. Тук имаше още нещо. Ето това е много хубава ситуация, която съм получила при евро-новозеландец на D1. Много красиво е станало и много дашно, обаче има една специфична ситуация тук, като трябва да се коментира. Гледам на House Grid в момента, че австралийца не успя да отвори за продажба, което за сега е добре. Иначе днеска сме пак на печалби, да видим при австралийца. Много хубаво дава тия дни. О, днеска три печалби ли сме отнесли. Да, три печалби. Евро, йена, две йени даже. Защо са две йени? Ами от вчера си. Да, от вчера затворила днеска. Има преди това една загуба от йената, една загуба от еврото, значи 3 печалби, 2 загуби, преди това още 4 печалби, така, така, добре. Едно напред, две напред, едно назад, пак е добре. Така, и какво сега тук евро-новозеландец? Клин на 18-ти на дневна графика. Ето това е. Сега, обаче тук съм ви дал сигнала по-късно, вижте. Клина, първата му цел е до тук. Аз съм ви дал сигнала чак е тук. Но аз сигурно съм го видял това, че съм ви го дал късно, но все пак вие тук като затвори тази свет, също може да влезете по втората част на клина. И има логика, даже аз съм ви казал ето тук, че тук, в този момент съм ви казал, че имаме вход. Може би по време на чертането на тази свещ. А, всъщност друго нещо може да е. Това е на дневна. Не, да. Ами, може би, когато сме били ето тук, защото това е на 18-11 часа, това е станало в началото на тази 18-ти, в началото на чертането на тази свещ. И е възможно да съм ви оказал и още тук някъде, където е било. Сега да не връщаме да видим къде е било в 11. Но дори да е затворено, дори ето тук да сте се усетили, или просто не сте го видели, видели сте го чак като ето тук е стигнало, какво е станало? Първата цел се отработила, а втората до половина. Сега тук няма да влизате. Но после прието това връщане, прието тази опашка, при това облъскване тук от алигатора, ами ще си влизат. Що не? Какво пречи? Ще сложите тук, ако влезете, казваме стопа тук за 140, а целта ще ви е ето тук за 260. Ами идеално ви е. Идеално ви е да влезете от тук. И така. 270 примерно може да си изпечелите съвсем спокойно. До ето тази свещ. След това е дошло вече новините. И дори да сте били в сделка, трябва да сте ги затворили. Но много е тънък този клин. Ето така даже е този клин. Но го има и е много коректен. Виждате тук как ясно се вижда, че е клин. И ето по този начин, тук се взима целта, ето това, и ето ви веднъж, втори път. Въпросът е, аз колко съм писал? Аз съм писал по-малко, навярно 200 пипса, защото аз съм го отчел, че тук съм влязал. Но тук никога няма да вляза аз. От тук до тук са си 200 пипса. Но тук никога няма да вляза, защото то просто сме на никъде. Тук сме повече от движението е минало, то е минало и малко сме на така. И е нормално, след като има такова силно падане, да има някаква корекция. И тук вече при корекцията нагоре, може да слезем на по-ниска графика и да намерим точен вход. Това също е хубаво да го имате предвид. Ето тук. Защото къде може и още тук да влезете, когато достигне зелената линия, пак е окей, пак става. При достигане на зелената линия. Обикновено на нивото на първия take profit се очертава една линия на подкрепа и съпротива. В случая няма. В случая ето тук имаме
нещо, тук е тази опашка. Но тук имаме само зелената линия на навигатори. Тук може да се влезне. Тогава ще вземете 240+. Но друго си е да изчакате да, ето тази свещ. Сега тази свещ също е обръщаща. И ето тук, ако влезете, обаче тогава тук тази опашка, понеже по-дългата ви отдолу, тук не може да сложите стопа и така. А и дори да го сложите по тази опашка, стопа ще ви е на 80 пипса по-нагоре, което прави, вижте, точно толкова, за да ви го вземе. Виждате ли какво става? Така че хубаво е, ако тук влезете още по време на тази свещ, възможно е, тя е също обръщаща свещ. И тук има един клин на по-ниски графики, ще го видите и него. Но ако тук влезете, стопа ще го сложите някъде, примерно по-нагоре, по синя линия или дори ето тук. Ако го сложите тук, ето тук, това са ви 450 пипса, където нали, вие пак ще си ги вземете. Няма да не си ги вземете. Ето тук, нали, важно е да ги вземете обаче в тая свещ, защото тая не е сигурна какво е станало. Но ето тук тия 450, виждате абсолютно точно, вижте колко е. Вижте, 470, а тук вие 420, така че дори и по-нагоре да го сложите, няма проблем. Тук има също един клин на по-ниски графики за сел. И точно по този клин може да търсите правилния вход, къде да влезнете за сел. Не в тая свещ. Не в, нали, в тая обаче не знаете, че ще дойде. Сега след като се изчертае, доста ясно се вижда, че е вход, защото и на червената линия и така нататък. Ако слезете по-ниско да видим, дали ще открием някакъв сигнал за вход там. Ето тук. След това го направих под много светло. Както и да е, ето тук някъде трябва да търсим, ето го този клин, да видим, има ли наистина клин, защото може и да няма, ето така. Ето така клин. Ами, няма тук клин, няма. Затова след пробив на ето този тренд, евентуално, но пак няма вход на, ето, където, на това ниво, ако вземете на 100% на клина от дневна графика. Ето при пробив, ето тук може да се влезе, а по-добре ето тук да се влезе, когато пробие червената и синята линия. Това значи ето тук, нали, на това ниво да се влезе на сел. И като се върнете на по-горно ниво, виждате къде е входа. Ето тук. Значи не е тук, а е тук. Което е по-неизгоден ход, но пак си хващате 217 към 190 и пак е окей. Така че това беше тук. Колко стана часа? Добре, мисля, че има още малко време. Ето това, нека да видим. Това също е много хубаво. Новозеландска цена на ТНР. Двойно дъно. Дъно, вероятно ето това двойно дъно. 18, това е 14. Ето тук. Това е 18. Двойното дъно. Сега двойното дъно ето това. Не знам дали го виждате добре. Ето това. Двойно дъно тук. При пробив тук влизаме, т.е. при затваряне на тази свещ, значи свеща от 18 като затвори, влизаме. Аз съм ви го казал по време на чертането на тази свещ, така че вие няма да влизате на 18, вие ще влезете най-рано на 19, т.е. като затвори тази свещ тогава. Т.е. някъде е тук по време на чертането на тази свещ от 19. Дори и на 20, на 21 да влезете, и на 22 да влезете, и на 24, и на 25 да влезете, и на 26 да влезете, пак няма да е късно. Това са цели 7 дена по-късно. Но пак няма да е късно. Дори е тук да влезете, пак няма да е късно. Сега, дори и тук да влезете, пак няма да е късно. Ето в тази свещ при пробива на този фрактал. Тя даже още тази е пробила. Пак няма да е чак толкова късно. Тогава стопа просто ще сложите по-близо. И виждате как хубаво се отработило. То реално е до тук сме го чакали. Не е до края, нали да го хванем. Но напълно добре се отработило. Ето от тук. Сега стопа ще ви е на 200, целта ви е 240 и окей. Дори 230 да вземете,
Аз съм писал 260, откъде съм ги писал пък 260 с тия неща? Това е грешка някаква. От тук до тук, ами добре, 260 е до максимума, 257, хубаво, тук сега за 5-10 пипса няма проблеми, но по-малко ще търсиме, няма да, нали, максималното движение, е тук някъде 230, примерно 40, нещо такова, пък дори и до тук, дори и до тук, ама тук вече е прекалено малко, 116 не става. Значи имаме 230 пипса на стоп, ще сложим и 230 на профит и ще е добре. Така че и тук пак, нали, имаме и точка по тренда някаква, ама тя е по-главна графика. Така че това е тук тази ситуация. Ето тази. Еми това мисля за днеска. Ако нещо имате въпроси, казвайте. Следете ги тия сигнали. Не само аз пускам, аз и вода статистика на моите си неща. Симеонов също пуска много хубави сигнали на фигури специално. Почти всички му излизат. Може да имат някакви единични такива ситуации, където да не се получи нещо. Но в крайна сметка, вие една сделка да имате на плюс, тя ви изчиства, да кажем, 2-3 минуса. Може да ви изчисти. И да ви изкара на печалба. Тук Ивелина Панчева от въпросното Easy Forex днеска е пуснала, че някакви глава сървене, но то късно, нали, много късно е. То е минал сигнала и тук един друг колега, нали, той каза, че вече е късно, аз това не го видях, но аз написах, че е минало, значи на паунда на H1 глава и рамене. H1, ето ви главата, раменете, чакай, ето тук ви е входа. Тук е входа. А ние сме сега, примерно тук някъде, то вече е минало, то ние сме стигнали до тази линия. Сега по-скоро за нагоре, тук някаква корекция ще търсим. И така. Но тези колеги, които така по-отдавна са в клуба, особено тези, които са минали от обучението, и тези, които си водят и статистика, която могат да си видят, така че те дават добри сигнали. Този колега, той скоро се появи, не знам ако е тук в момента, нека да се обади. И въобще, ако има някой, който е за така по-нов, да се обади, може да се чуем отделно, да така нещо, ако има нужда, да го ориентирам. И така, тук този колега пък много се забутал според мен в фундамента. Прекалено много. Няма нужда чак толкова. Ние не търгуваме дългосрочно, да кажем, няколко месеца да държиме сделки и да имаме големи капитали там по стотици хиляди, за да се интересуваме от фундамент чак толкова. На нас ти трябва едно мъничко движение, което мъничко движение, дори ето и на един час, дори новини да има някакви, ами ние да фанем ето това движение, тук 90 пипса, което е, ние от тия 90 пипса и 20 да хванем. Пак е добре за на един час. Така че, какъв фундамент? Фундамент единствено, ако има някакви новини, да не ни объркат сметките. Това е фундамент. Тук, между другото, има и двоен връх, освен че са глава на мен, има и двоен връх, който също може да се изтърва. Така че, този колега, просто хубаво е да имате някаква търговска стратегия, а не просто да четете по 1000 сайтове, кой какво казал, какво чакал, какви са били очакванията. Предвид, че спадът беше чисто поради политически причини и опасението нямаше спад. Ако говорим за долара, нямаше спад. А той пита за Европаунд. Но просто тия неща са излишни. Търгувате си, виждате хаос грид, хаос и бълдигатор, не знам, нямам поглед върху него. Я чакайте да фърлим едно око на хаос и бълдигатор, как върви. И ако имате някакви въпроси, казвайте. Това време. А пък аз исках да ви покажа и хаос на три екрана, какви са нещата. Значи тук добре върви, то няма как да е зле, нали, при такова, нали, сериозно движение в една посока, както и тук. Тук има някакви останали сделки. Сега няма да се впускам подробности. Тук колегата си ги търгува, това е негова сметка. На паунда. Сега от тук какво е станало? Да, тук не би трябвало да влизаме на покупки още.
Сега може би нямаме тук, нямаме входа да според мен на Панда. Канадеца до тук втора точка или пък от тук да я вземете по-добре според мен, но както и да я вземете, тя е стигнала до 76%. Има и още. Да. Австралия хубаво пада също, пак нали ето от тук или дори от тук да я вземете. Добре. Фибото не е сложено както трябва, няма значение. Просто сега гледаме така лекичко само. От тук сега това ще ни е изкарало на минус, но после пак, нали, пак влизаме. Тук. Сега втора точка не е дала, но ние ще си ползваме ето тази. И така, и ето, че точно. Изпълни се и сега вече спокойно мога да обърне, ако иска. Разрешавам го. Ето тук също това падане направи много добре. Така че идеално се развиват нещата. По хаос и навигатор също. Хаосгрид много, много добри резултати дава. Внимавайте там, че много добро не е на добро. Чакайте да опитам да ви покажа хаос на 3 екрана. Мисля, че ще успея бързо. Там огромни печалби даде този месец. Там така те варират доста нещата.